Хора, сега чаптър 1 отиваме в мазата. Сега отиваме, да кажа, че така това ще бъде много кратко видео, но отиваме. Чаптър 2 ще бъде по другаде, в нашата барлога и тръгваме. Хора, сега сме до някаква барлога нашата. Оп, чото. Стигнахме в някакъв страшният блок. Чакай! Живеят хора и духове, и които ако докоснеш и искате да знаете, ставате зомби. Мазата има всякакви оръжия, Така че в мазата е кърваво-червена. Значи историята казва, че мазата е кърваво-червена. Казва, че... нямаме ключ, но вероятно. Просто как влизаме. Чекай. Хора, в чаптър 2 почваме клипът в мазата.